Здравейте! Поредното анбоксинг видео, но този път не е техника, ами DVD колекция на едно от поредиците, които най-много харесвам. Предполагам голяма част и от вас, най-малко тези, които са на моя възраст. Става въпрос за Индиана Джонс. Току-що идвам от почтата. Съм страшно доволен и ентусиазиран. Махнахме лонката предварително, тъй като беше голяма битка. Но така, да започнем отгоре. Идва в здрава, солидна кутийка. Далеч по-здрава от всички останали, които имам. Имаме хартиена обложка отгоре, която интересно защо е залепена. Няма да я отлепя в такъв случай. Която обхваща самата кутийка. И вътре в нея, ето може да видите, наистина дебела солидна кутийка. Отзад рекламни, за пръв път на Blu-ray 4 филма. Да, това е включително четвъртата част, която не е най-добрият филм правен някога със сигурност, но все пак е Индиана Джонс. Държа да отбележа, че кутийката отпред не знам дали се вижда, но е направена много интересно. Тази част и тази част тук е негланцирана, а самия надпис Индиана Джонс и Харисън Форд са леко релефни и лъскави. Така, вътре имаме същата картинка, каквато беше отвън. Отзад изключително красиво направена графика, за съжаление на последната част, когато отворим. Имаме такава за всяка част. Ето. Отваряме още веднъж. И още веднъж. И ето на. Значи, ако всъщност ето така. Това са всички филми. За всеки филм има такава графика. Ето за първият. Как да покажа останалите, не знам. Ето. Ето. Изключително красиви, много добре направени. Много интересно изглеждат. Самите дискове очевидно са припечатки. Мога да извадя един, вместо да опитвам да съборя всичките. Ето. Тоест, тъй като няма картинка от самия филм, значи това е създадено специфично за тази колекция. Не е било предварително направено за стандартен филм на един диск, ами е било направено за поставяне в тази кутия реално. Ето да отбележа, за всеки филм отзад са използвали мястото, има снимки от сцени от филма, сцени с режисьорите, както и плакат на филма. Мога само да не се надраскам дисковите. Мога да ги извадя и да ви ги показвам от близко един по един. Ето на първият, ето на вторият. Третият. Не особено добрият четвърти. И последният диск, за моя много голяма радост, него няма и картинка, е само с бонус материали, които аз винаги изключително много съм харесвал във филмите. Често ми е по-интересно да гледам допълнителните материали, отколкото самият филм. Сигурен съм, че с голямо удоволствие ще изгледам и тези, защото въпреки, че това ми е една от най-любимите поредици, никога не съм я притежавал на DVD и не мисля, че, освен ако телевизията не са давали нещо, не мисля, че съм гледал
и допълнителни материали за него, кой знае какво. Затваряме всичко. Отново се получава пакет. Значи единственият минус, който аз за този момент виждам, иначе е много добре и наистина хубаво издание, е, че няма стандартна кутийка. Дисковите са в тази хартиена опаковка, която подозирам, че рано или късно ще се понарани и евентуално даже ще се скъса. И другото е, че просто няма как да застане на рафта достатъчно добре до останалите ми филми, което в конкретния случай при мен няма проблем, тъй като аз така или иначе планирам да го поставя до останалите ми най-ценни филми в витрината. Но така, следващия уикенд ще бъде посетен Индиана Джонс. Ще гледаме вероятно маратон на първите 3. Нямам търпение.